Земеделският министър Румен Порожанов регулярно отговаря на депутатски въпроси на заседание на парламентарната комисия Земеделие и гори. Право на два въпроса имат всички представени политически сили в Народното събрание – ГЕРБ, Обединени патриоти, БСП, ДПС и партия Воля. Журналистите, които имат интерес към блицконтрола на аграрния министър, имат право да присъстват на заседанието на комисията, но задават своите въпроси извън залата. И така провеждат един своеобразен втори блицконтрол. Една от горещите теми в сектор Земеделие в момента е мегазаконът за земята. Срещу проекта скочиха големите асоциации – Националната асоциация на зърнопроизводителите и Асоциацията на земеделските производители в България. Истината е, че водещите асоциации, които казаха, че не подкрепят законопроекта, самите им официални становища не съдържаха конкретика. Нали, както и Асоциация на земеделските производители, така и нас, просто казаха, не, този закон според нас не е работещ, нали, грубо казвам. В сегашния си вид законът за земята създава допълнителни тежки административни пречки пред бранша. Това е едно от възраженията на зърнения сектор. Собствениците на земеделска земя имат своите несъгласия по закона. И така се оказва, че никой не го харесва в сегашния му вид. По никакъв начин това не е моята цел. Затова ще го погледна внимателно. Разбира се, от друга страна е становищата на Асоциацията на собствениците, които те пък имат въобще по принцип възражение върху и сегашния начин на ползване. Бели петна и така нататък. Затова явно е доста деликатна темата. Отново отварям една голяма скоба. Говорим е тема, в която се въртат 3 милиарда. Нали, годишно. Сещате се за самия бизнес вече като бизнес, който е доста печеливш в зърнопроизводство и в други сфери, надгражда много-много от други пари. 3 милиарда са субсидии. Нали, те разходи нямат. Освен административни по подаването на документите и други неща. Така че ще трябва да се отнесеме с цялата отговорност. Нали, аз имах някои разговори, казах, че би било добре, като кажете, не, да посочите основните неща, по които не сте против, но в край на краища ни трябва да поддържаме една нормална, балансирана позиция. Цялата сложност на ситуацията с закона за земята и намирането на баланс в интересите води в една посока – отлагане на неговото гласуване. Като направим анализа, ще комуникираме с госпожа Танева, че дори сега и да бързаме и да не бързаме, за тази година земеотношенията или земеползването няма да се реши. Това ще бъде от гледна точка на следващата година. Затова трябва да направим един добър проект. Всички заинтересовани страни вече се събраха на първа среща в Земеделското министерство по темата «Нов закон за земята». На нея отидоха представители на Националната асоциация на зърнопроизводителите, на Асоциацията на земеделските производители в България и Българската асоциация на собствениците на земеделски земи. Предстоят още срещи. Важно е да направим нещо смислено, работещо и стойностно. И балансирано. Защото аз ви казах, тук има корено противоположни мнения по една и съща тема. Тук даже не говорим за това какво е направило министерство, какво мислят, примерно, от една страна земеползвателите, от друга страна земесобствениците. В година на избори мегазакон като този за земята няма как да влезе в пленарната зала, защото е трудно да се угоди на всички и да не се нагази в полето на политиката, признава земеделският министър. Актуална остава и темата за двойния стандарт при храните. За проблема сигнал подадоха майки, които установиха, че една и съща марка детска храна е с различно съдържание и цена у нас и в останалите европейски държави. България постави проблема на европейски терен, той беше на фокус и по време на българското европредседателство и страната ни чака конкретни решения по него. Аз лично не съм оптимист, че в рамките на този Европейски парламент ще се случи. Да, през последните 10 дни госпожа Манолова беше там, имаше отново дебат, дискусия. Знаете, в момента по единната методология върви единно изследване. България също участва в това изследване, за да се потвърди отново тези различия в съставките на един или друг продукт.
Това трябва да стане и с одобряването на пакета от директивни изменения на 3 директиви или 4 бяха вече, не помня, които комисар Юрова предложи още през миналия април. Вече са минали 9 месеца, на Европейския парламент му стават по-малко от 3 месеца работа. Трудно се приемат документите, значи това е тема деликатна, защото тя по някакъв начин атакува голями производители, международни компании и не всички страни членки, включително от Стара Европа, нали, подкрепят един такъв по-хард подход. Защото от друга страна те казват да, продуктите са здравословни, те се съчетават с вкусовите настройки или тестовите на гражданите, макар че колкото мюсюлмани има в Германия, толкова има и в България, сигурно няма някаква разлика, ако има, разбира се, и различни вкусови предпочитания. Така че, но тази тема няма да отпадне, ние също ще я поддържаме като тема. Бързо ще се отърколят изборите, ще има нова комисия, октомври месец, дали ще съм аз, дали ще друг министър, пак ще си говорите с него на тази тема. Така че тази тема рано или късно ще има решение. Но имате предвид, че тя не е от... Тази тема е поне от 2 години активна. В момента, в който станах министър, вече имаше заседание на съвета на министрите. Това стана зимата на 2017. По мое време, включително с конференцията, която с госпожа Манолова организирахме тук в София, нали, на 3 пъти е поставена темата. Нали, леко по лека, първо с единната методология, след това с евентуално единния орган, макар че само бюрокрация не трябва да създава Брюксел. Трябва да са ясни правилата и да създаваме нашия ред. Когато са ясни правилата и нашите контролни органи ще могат. Тук имаше една тема на същественост на измененията. Защото не може, нали, примерно Майя казва, не може, всичко трябва да бъде еднакво. Но в един момент има продукти, които са абсолютно равнозначни. Нали, няма да давам пример. Но така че трябва да има и някаква допустимост на същественост. Но да е ясно, че това и това е допустимо, а не да има тълкуване на едно или на друго. Да мерим големината на лешниците в един шоколад не ми е по сърце, каза земеделският министър Румен Порожанов. Повече от ясно е, че в мандата на този Европейски парламент едва ли ще се стигне до конкретни решения по проблема за двойния стандарт при храните. Новата обща селскостопанска политика обаче стои на дневен ред. Националните правителства имат задачата да изготвят стратегически планове. Възложен е слот анализа, който е основата на стратегическия план. Възложен още преди 2-3 седмици. Това е основният компонент, който свързва земеделие и храни. Той основно ще се разработва от нашия институт към Селскостопанска академия по пазарни и икономически отношения. Разбира се, съвместно с нас. В момента, в който е готов, това ще бъде базата, това е снимката и анализа на състоянието на всеки един от секторите и перспективите му. Разбира се, ще го подложим на обществено обсъждане. И тук има 2 допълнителни анализа, които са задължителни. Единият е в екология и климат, другият е в регионални аспекти. Тук ще работим. Не може да ползваме анализите, които правят колегите съответно от Министерството на екологията и регионалното развитие, но ще ползваме тяхните анализи и ще надградиме с отделни, които са задължителни в рамките. И след това е стратегическия план. Не е нужно да ви разказвам стратегическия план, вие знаете повече от мен. Благодаря ви. В първите дни на февруари ще стане ясен графикът за директните плащания за кампания 2019. Графикът няма да се различава от този за миналата година. Промените в подпомагането по схемите за обвързана подкрепа са в режим на обществено обсъждане. Наредбата трябва да бъде гласувана до края на месец февруари. На първо четене в комисия минаха промените в Закона за водите, които касаят производителите на риба и аквакултури. Промените в Закона за животновътството окончателно бяха гласувани на комисия и отиват в пленарна зала.